за теб, трябва ли да отговоря? Ако по цяла нощ не спя и за себе си споря. Ако не съм за теб и ако не си за мен, може би вече е време да се целунем с Богом. Казваш, че става проблем. Сутрин да се будиш до мен. Усещам, че си уморен. Трябва ли вече да спрем? Ако говорим за нас, винаги е на раздяла. Знаеш, че всеки път само боли и ни наранява. Защото не съм за теб, защото не си за мен. И ако не свърши до тук, знаеш, че ще съжалявам. Казваш, че става проблем. Сутрин да се будиш до мен. Усещам, че си уморен. Трябва ли вече да спрем? Ако не съм за теб и ако не си за мен. Ако не съм за теб и ако не си за мен. Ако не съм за теб. Ако не съм за теб, ако не си за мен. Нито ми пука и нито ще тръгна на някъде. Ще тъм двамата някак се знам, че знам, че става проблем, знам, че става проблем. Ако не съм до теб, ако не си до мен. Ако не съм до теб, ако не си за мен. Нито ми пука и нито ще тръгна на някъде. Ще тъм двамата някак се знам, че знам, че става проблем, знам, че става проблем. Ако не съм до теб, ако не си до мен. Благодаря.